Здравейте! Аз съм Калина. Аз съм Стоян. А ние сме Любов, пътуване и още нещо! И добре дошли в новото ни видео. Окей, преди да ви разкажем за днешните забавления, искаме да ви благодарим за цялото участие, лайкове, камбанки и така нататък. Ако не сте, айде сега се абонирайте. 1, 2, 3. Да, натиснахме камбанката. Ами какво, днешните забавления са доста интересни. Тотална смяна в плана, защото ще имаме тук един лагер и отиваме къде? Да видим къщата. Букнахме една къща през букинг, обаче искаме, разбира се, да я видим на живо. Така че останете с нас, ще видим къде е тази къща, ще видим най-близкия плаж и въобще откъде може да се пазарува. Lidl, ако нещо се изкефите, рекламирайте ни. Любимия магазин. Айде, останете с нас, защото забавленията продължават. Ами ние вече сме в колата, пътуваме. Къщата е на около 10 минути от нас с колата. И отиваме да я видим. Да, минаваме през Херсонисус от нашото градче Сталис и там е в една много готина вилна зона. Вече като направим завоя за вилната зона, пак ще ви снимам да видите там колко е диво, колко е готино. Така че останете, но това приключение така много ни вълнува. Надявам се и вас. Сега минаваме през градчето Херсонисус, което мисля, че в някои от предните видеа ви снимахме. Да, много купунджийско градче. Едно от най-известните така места на Крит. Някой път ще снимаме по-отблизо. О, той заслужава цял влог специален, да. Някой път ще ви го снимаме. След 200 метра завийте наляво. Ето почнаха тесните гръцки. Почнаха тесните гръцки пътища. Гледайте сега. Да, вилна зона на Херсонисус. Балканите. И сега е тук отляво. Ето тези жълти. Супер много, 9 на брой. Ето тук отляво първата. Ето ги 9-те музи. Аз знам само нашата, театралната ме упомена. Еми някъде от тук ще е. Сега ще звънем на жената да ни посрещне и влизаме да разглеждаме. Останете с нас. Ето това е градинката. Казаха ни, че по всяка вероятност това е нашата вила. Барбекю, отвън масички, басейнче има. Да, тя ще почисти и ще изглежда по-добре. Сега просто между смените ни пуснаха да погледнем. Е, така ще правим едно кръгче. Има полянка. Тук е някакви дръвчета, една готина палма отпред. И всъщност се озоваваме на входа. Точно така. Да. Ето, Талия. Оп, тя не се слага. Много са happiness. Окей. Сега тук има душ. Така, долната бая има. И има и втори етаж. Така, където се една спалня. Така, не гледайте леко, понеже има хора в момента, но ние... О, тази има тераска. Супер. Да. Така. Ами това е, което се вижда наоколо, маслинова горичка. Ето го нагоре, балкана. Готино е още. Палмата. Ами добре, това беше огледа ни. Сега ще продължаваме вече да видим какво има нагоре.
да си знаем какво е около нас, какви готини неща има за разглеждане, за забавление. Останете и после, разбира се, ще отидем да видим кой е най-близкият плаж до вилата. И така, ние слязохме вече на крайбрежната и се запътваме към плажчето. Има малко трафик тук, тесни улички. Вече сме на плажа, казва се Аналипси. Да, един голям готин плаж. Ето вижте тук всичко, какво има, табели, заведения. Чакай. Свободна зона. Да. Така че дълъг, голям, пясъчен Аналипси. Влизаме да се къпем, взели сме си разглавнички, каплийки, бански, така че време за разпускане. И така, днес аз ще ви напомня за ето тази схема и то последния начин. Тя даже не знае. Ето сега ще я напръскам и ще я намажа. Така че грижете се за своите любими, мъжете им гърбовете в летните жеги. Я се обърни, целувайте ги. Ние почваме да си разпускаме на плажчето, така че ще се видим след малко. Бай! Ето го, нашия човек влезе първи, аз след малко. Чакам малко да ми попие слънцезащитата и аз ще вляза. А сега малко по-конкретно за къщата, която сме запазили. След няколко месеца, края на октомври, ще се събираме с няколко приятели тук. Така решихме, за първи път ще идват всъщност на острова, на остров Крит. И решихме така да се съберем в по-голяма къща и да се позабавляваме и да се разходим наоколо. Ами така и така цял сезон сме работили. Решихме да останем. Тук времето е доста по-хубаво, отколкото в България. Дори октомври, ноември, някой път има дни за плаж. Но при всички положения ще става за разходки, за питници и така нататък. Поканихме разни хора, а пък те решиха, че ще дойдат. Сега да видим тази къща ли ще харесва ли, не ни ли харесва. Очаквайте видеа скоро време. Да, има някакви въпросителни, реално след 3 месеца, не? Да. Не, 2 месеца и половина, ама вие видеята ги гледате една идея по-късно, да. Така че 3 месеца. Но това, където ние си го наричаме леко old school, лагер. Да, лагер. Или сега както се нарича ретрит, ще се съберем с разни приятели на готиния Крит, малко йога, разходки. Очаквайте видеа от тогава. Ще бъде много интересно, между другото. Абонирайте се, за да може да гледате и бъдещите ни видеа. Точно така. Айде! Ами ние като едни класици, традиционалисти, поддържаме своите любовни ритуали и си правим нашата романтична следобедна разходчица тук на Аналипсито с красавицата. И с Вяра. И естествено, аз отново си имам камъчета за колекцията, подарени от Стоян. Ние се тръгнахме вече от плажа и е време вече да свършим някаква полезна работа, не само да ходим на плаж, да се разхождаме.
И за това сме дошли къде? Ами в Lidl. Ще спрем да си напазаруваме и ще ви вземем с нас. Приятели, искам само да кажа, че това не е някаква реклама на Lidl. Просто Lidl е най-близкият магазин до вилата. И сега искаме да огледаме, да видим какво предлага Lidl. Нали, да знаем какво ще можем да си купуваме от тук, защото обичаме да си готвим. 6 месеца ни готвят в нашия хотел. Но сега отново ще почнем да си готвим и искаме да видим какви продукти има. В вилата има кухня, там ще готвим и така нататък. И разбира се, ще си пазаруваме. Останете с нас да видите какво ще си вземем, защото тази вечер имаме филмова вечер. О, да! О, е! С детската количка влизаме. Климатици! Тук е доста хладничко. Ей, да започваме! Относно менюто за вилата ни, по принцип сутрин плодове, на обяд и вечеря салати. Тук има голямо разнообразие, но не сме сигурни дали ще купуваме от тук, защото знаете, в големите вериги понякога не са толкова хубави плодовете и зеленчуците, но ще видим понякога, ако нещо ни хареса, ще купуваме и от тук. Но друго нещо, което тук е много добро, е авокадото. Така че авокадо сигурно ще купуваме от тук. Иначе аз само нещо се сещам да кажа за салатите и по-специално за зехтина. Ще отидем до една фабрика за зехтин и зехтина ще го вземем оттам, защото в нашата салатка, разбира се, ще присъства един екстра върджин гръцки зехтин. Останете с тази фабрика, защото там ще има едно много интересно видео. Абонирайте се и може да гледате и нашите следващи видеа. Ами вече сме готови с една торба, една количка и тръгваме. После ще разгледаме покупките. Да, ще ви покажем какво сме си взели за днес и не само за днес, за идните месеци. Но като цяло огледахме магазина, видяхме това, от което имаме нужда. Ще си купуваме доста неща от тук, но останете с нас да гледате в следващите серии какво е това. Айде! Вече се прибираме към Сталис, отново към Херсонисус. Lidl е точно в края или в началото, зависи. И след малко ще ви снимаме и какво си купихме. Вижте какъв огромен пазар ще ви и дрехи също така. Това е една от най-вървежните кръчми и най-големите звезди са идвали тук да пеят. Гръцки звезди. Ето и вижте. Ямас. Или на здраве. И следващата е на Кани любимата. Ама не сме идвали. Обаче вижте как изглежда само. Колко статуйки, параклищета, фонтанчета. Тук ще дойде да седем, обещал съм им. Добре. Вижте ангелчета, синьо и бялото на гърци. Ехо! Стресна си! Ето ни! Вече се прибрахме в нашата стая и излязохме на тераската. Да е по-удобно да ви покажем какво си взехме от Lidl този път. Аз за мен имам само две неща. Всичко друго е за мен, явно. Една биричка безалкохолна, те са повечко бройки, не? И едно безалкохолно джинче. Чакай да покажем по-отблизо. Да. Така че това ще е от мен на здраве. Аз ви казвам чао. И ви оставям Калина да ви доразкаже за какво става въпрос, че тук чантата е доста сериозна. Айде, бай! Бай!
Отивам на климатик. Така, тук турбата е пред мене и ще ви изваждам и ще ви показвам какво сме си купили. Разбира се, нищо не е спонсорирано. Така, чипсче с сол. Още едно. Така, ето един такъв ванилов пудинг, защото е много вкусен. Повечето от нещата, между другото, ги има и в българския Lidl, със сигурност са ви познати. Доста ядки. Такива фастъци. Обикновени с сол. И ето такива с кашу. Някакви такива интересни. Още 3 пакета. Запасили сме се за някакво време напред. Така. Едно мляко весено. Вода за уста. Лидълска. И какво още? Ето такива. Тези за първи път аз лично ги виждам. Плодчета в сироп, малина и боровинка. И веган руска салата. Честно казано, тази руска салата аз не съм я виждала в България, но пишете в коментарите дали я има. И общо взето е това за този път. Следете канала ни, за да видите и видеята ни от лагера, който предстои, и много интересните неща, които ще ви снимаме. Чао, чао! Ами, дойде време и за последната част от нашата вечер. Днес ще гледаме филм. Когато имаме малко повече време, от време на време, обичаме да си пускаме филми. Да, аз имам един коктейл. Джин с тоник, безалкохолен джин, дето си купихме. А тази чаша е купена от Чили. В нея си пия джин с тоника. Ако не сте гледайте трето и четвърто видео. Ходихме за Чили. Да. Все пак може да видите влога от началото. Специална чашка. Талисманчик. Освен това имаме и други неща. Какво имаме? Фастъци, които ви показахме преди малко. Чипса, който ви показахме преди малко. И отделно имаме For me. For you. For you, for me. Да, заедно с фастъчено масло. И моята напитка, чакайте малко. Този път съм си взела кола с ванилия. Не знам дали сте пробвали, аз лично мисля, че не съм. Ти? Не. Не. И така, пускаме си филма, сега ще ви покажа кой. Обръщам камерата. Пускаме си днес ето този филм, Twisters, продължение на култовия филм от 1996 година. Пишете в коментарите дали сте го гледали, и новия, и стария, и дали ви харесват. Аз стария съм го гледал, много е як между другото. Сега даже не знаех, че има предложение, тя си избра филмчето. Да. Кажете Изненада е, между другото. Да, сега разбрах. Кажете ни вие как се забавлявате вечерно време, гледате ли филмчета, не гледате ли? Да, това ще ни бъде много интересно. Дайте по един коментар, но преди това ние ще ви казваме чао, време за филм. Абонирайте се. Коментирайте. Натиснете камбанката. Харесайте това видео. Благодарим ви за всичко това и не забравяйте само любов!